Второто нещо е икономическата цена. Вие питате каква е цената. Да. Значи, все пак под прегръдката на Отоманската империя България има едни много щедри пазари. Ако погледнем износа, значи примерно износа към Турция е приблизително половината от това, което всичко останало в Русия, Великобритания, Германия и така нататък. Тоест всички селскостопански продукти, първите промишлени продукти, всичко това отива на едни непретенциозни източни пазари. Тоест България се ги запазва. И трябва да кажем, че от независимостта, т.е. от 908 до 909 дори след това се преподписва един договор, има, спад, има един период, има голям спад. Има една година, когато... Всяка политическа криза ражда икономически спад. Има ги тези данни, да. Но това е, аз извинявам, нали, но е много, много такова кръчмарско смятане. Защото, нека да се върнем към нещата. България е васално княжество на султана. Тя има право да избира княза си, но той се утвърждава от султана и великите сили. Турция запазва екстериториалност върху границите, в границите на България. Има железници, нали, които тя разполага и което може във всеки един момент да използва. България няма право да включва самостоятелно търговски митнически спогодби. България дължи на Османската империя трибут като княжество и за Румелия. Смятаме нещата с оглед на цялото и на интересите на нацията. Иначе винаги могат да се намерят всякакви аргументи за това дали е било в точното време, дали по този начин и колко струва. Значи, има и друг момент много важен. Това е един шанс на България да се преориентира и да търси други пазари и да търси други възможности за развитие, нали, да се скъса с тази енерция десетилетна. Не, да не забравяме, че Османската империя е в криза, не само политическа и економическа. Това не е пазар, нали, на който може да се разчита до безкрайност. Но все пак се увеличава. Но нека да един въпрос да задам. Защо става точно на 22 септември? Представи си, че беше станало на 24 септември. Два дена, примерно, след анексията на Босна и Херцеговина. Какво щеше се промени в българската независимост? Нищо. Пак щеше да има обвинение към България, че следва защото първата дата е 21, но е неделя. Между 22 септември било понеделник, проверих. Съвпадение, както сега. Фактите са простички, да подредени в много добър смисъл. Когато говорим за 22, спомням на Иван Салабашев, министър на финансите, той казва, ние обсъждахме дълго и тъй като Фердинанд е суеверен, наделява съобщение, мнението, че 22 е някаква много важна дата в историята. И те започват сега да проверяват каква дата е. Така и не стигат, между другото, едното обяснение, че е битката при Саламин, т.е. един голям военен успех. Другите смятат за една от битките при Римини на Суворов. Не, най-малкото са две двойки, които правят четворка. Явно. Така или иначе 22, нали? Но това задавам въпрос. Ето, България нарушава Берлинския договор, би могло да остави, нали, първата стъпка направена от Австро-Унгария. За да оборя леко професор Янчев, за да стане дискусия, ще кажа, че Австро-Унгария в замяна не дига режима на капитулациите. Например, ето България не получава нищо в замяна от една велика сила. Не, всичките по-късно забавя се, ето този режим да се случва. Се забавя, след като им вземаме барон Хиршовата железница и нарушаваме техните интереси. Не можем да очакваме. Освен това, Австро-Унгария признала България последна, нали, по време. Е, това с един ден. Април, говорим за април до година. Всички признават. До 16 април ни признават всички. Да кажем, че на 6 април се подписва българо-турския протокол. Това е фактически са много простички. Ние трябва да си кажем, защото днес нещо се обвинява българската политика и дипломация, че едва ли не е първо нарушила Берлинския договор, че ли има голямо значение между другото. Първо го нарушава Австро-Унгария. На 21-ви тя нотифицира официално всички велики сили, че на 23-ти анексира. Българската държава, така да се каже, се промуши в тези два дена, българската дипломация, и последва австро-унгарския пример. Така че, много по-лесно е да нарушиш един договор, подписан от всички велики сили, когато една велика сила вече го е нарушила, отколкото ти сам да тръгнеш да го нарушаваш, както и по време на съединението, например. Да. Тоест, ние намерихме силата, която проби този договор, това е общо статукво и, така да се каже, до някъде в сянката на виенските валсови политическо недоволство на Европа. Не случайно в Европа кризата е босненска криза. Не е българска. Така, да. Така да се каже, под сянката на босненския въпрос, ние решихме нашия. Защото имаме ядрото. Ниша, така. Нека да кажем, че има ядрото в зародиш на Първата световна война. Фиксиран по Босния и Херцеговина. И обратно, българската независимост е ядрото на една балканска война, защото общия враг... Професор Янчев, извинявайте, само да видим какво представлява шифрованата телеграма на Александър Малинов и запомнете, моля, мисълта си за следващата част на разговора. Веднага след моето пристигане, вчера и днес, имах Министерски съвет върху двата въпроса – железницата и независимостта. И по двата въпроса, при пълно съгласие и ентусиазъм, и след зряло обмислене на всички последствия, Министерски съвет взема следващото окончателно и безвъзвратно решение.
провъзгласяването на България за царство трябва да стане час по-скоро, не по-късно от неделя 21-ви в Търново. С нетърпение очакваме отговора на ваше царско височество за завръщането ви. Решението се пази в най-голяма тайна, понеже има интервенции, които могат да попречат на делото. Тази телеграма на министър-президент Александър Малинов е изпратена, ако правилно си спомням, ако ли не поправете ме, до вилата в Карпатите. На Фердинанд, която тогава е в Унгария, после отива в Румъния, след първата сестрова война. Въпросът е, защо не по-късно от 21-ви? Говорихме за суеверието, но какво кара Министерския съвет на България, оглавяван от Александър Малинов, да излезе с такова толкова категорично становище и да се изпраща почти някакси, как да кажа, ултимативна телеграма до самия княз? Значи, това искам само да си довърша мисълта. За първи път българската дипломация, може би да не е за първи път, но при такова важно събитие тя не играе, не залага на една карта. Тя играе едновременно с най-заинтересованите велики сили и с Австро-Унгария, и с Русия. Тоест има някакво формално, с Франция също, тя пък стимулира, нали, да направи. Има някакво. Сега, какви са конкретните мотиви, нали, за това да се вземе решението за 21 септември 1908 година? Тук нещата вече стават много сложни, след като се случат с железниците, след като има голям натиск от страна на Австро-Унгария, нали, тези железници да бъдат върнати, след като български войски, нали, администрация окупирала железниците, предполагам, че това е един от мотивите да се бърза, защото това е начинът да се покаже, че българската държава няма да върне тези железници и тя възстановява фактически или прави своя национален суверенитет, държавен суверенитет върху цялата си територия. Професор Янчев, има още един въпрос, който се задава тогава от съвременниците. Не е ли било редно първо да се обяви независимостта, а после да се национализира железниците? Ще използва перфектно стачката про железниците и тъй като ние трябва да... Професор Полонев, извинете, може ли европейския път? Може ли да ви помоля вие да разкажете сюжетът за железниците? Тъй като железниците, крайна сметка, те са турска собственост, която се управляват... Източните железници, които се управляват австрийска компания и на практика са нещо екстраториално в български условия, тъй като избухва стачка, българската държава най-после решава, че това е идеалният вариант и възможност да приключи с този странен, бих казал юридически, несинхронно с нашите интереси и положение на тези железници и ги окупира. Буквално смисъл въвежда българската държавна администрация и българската железница. Много смело решение. Абсолютно смело и то показва, че... По молба на самата дирекция на железниците. Значи, ние за да осигурите експлоатацията въвеждаме наши работници и в момента, в който стачката прекратява, отказваме да ги върнем. Да. Това е линията Белово-Одрин или там? Това е... Вакарело. Е Белово-Одрин. Две са железопътните линии. Едната е до Белово, другата е до Ямбол. Да. Така наречената паралелна линия, която 1899 година отдаваме на компанията за управление, тъй като не можем да я допостроим и страната е пред криза, но това е една чисто економическа. И така българската теза. Войска завзема всъщност, че бъде станат на железниците. За възстана на железниците и по този начин това показва, че и отзоваването на Гешов, и акцията с железниците, и бързената вече показва, че жребия е хвърлен. Още повече, че не случайно казахме, че българската дипломация този път играе на няколко фронта. Не случайно Малинов преди да се върне София да отправи тази телеграма е се среща с българския владетел в Австро-Унгария. Оттам заминава за Париж, където прави дълбок сондаж. Французите имат нужда от нова криза в Европа, тъй като са се забъркали с германците в една марокканска криза. И на тях им трябва ново гнездо, така да се каже, на проблеми в Европа. И така за това се и бърза. Още повече, че вече става ясно, че и Австро-Унгария ще нотифицира. И нещата се събират, така да се каже, за 3 седмици, което е... Може би доста динамичен, да обясни ми защо железниците имат такова значение. Освен икономическо значение, разбира се, това е целият износ на България, който минава оттам. Те имат военно значение. Нали си даваме сметка, че когато в случай на война, тази, дори в мирно време, чужди агенти, т.е. двама или трима души са арестувани, някои са експулсирани от България и така нататък, те могат да спрат железниците. Това означава, че в случай на война и на мобилизация, българската армия не може да извози войски, то точно в стратегическите направления. Тоест, много години наред България непрекъснато поставя този въпрос. Това е приоритет на редица правителство, по какъв начин да се гарантира именно
мобилизационния план и боеспособността на армията. И да кажем, че в този момент дори външния министър в момента на България е генерал. Генерал Паприков. Паприков. Въпросът е, сега имаме един въпрос на екрана от наш зрител. След малко ще го споменем, но бих искал да попитам, добре, какво в тази ситуация, като говорим и за мобилизация евентуално, за война, какво дава това самочувствие наистина, че България би могла да се изправи срещу Османската империя, ако се случи военен конфликт? Тук специалистът по войници. Да, може би въпрос ми е малко наивен. Не, напълно резонен е този въпрос, защото всъщност след 1903 година, след Илинденско-Преображенското въстание, става ясно, че всякакви игри и възможности, нали, за решаване на националния въпрос без държавата и без армията е невъзможен. И затова в така нареченото второ стамболовиско правителство прави най-динамичното модернизиране и превъоръжаване на армията. Буквално за няколко години армията е доведена в състояние, в което тя е изработила не само, че е готова, въоръжена, нали, сега с всичките условности на това, но е изработила и първия си план за самостоятелни действия срещу Османската империя. Даже такова пренапрежение има ресурсно, нали, и организационно, че точно правителството на Малинов, когато идва, една от предизборните му, нали, агитации и обещания, че ще намали бюджета за армията, ще намали щатовете, и се оказва, нали, че само след няколко месеца тази армия ще бъде изключително нужна на правителството и като кос в преговорите, но и като реална сила. Имат самочувствието, че вече са в състояние да водят война с Османската. Разликата е огромна. 1902 руският генерален щаб и руският военен министър оценяват българската армия за неспособна да води наступателни бойни действия. 1902. Да. 6 години по-късно наблюдателите руските вече смятат, че България може да стигне при определени условия и до Цариград. Европейските медии твърдят, че това е най-боеспособната армия на Балкани.